стотинките, където са? Няма ги. Мисля, че ги пуснах в раницата. И аз искам да вляза в туалетната. Добре. Айде. Станахме вече. Жената е изчистила и ние пак не. Тук е мъжка. Не, тук е женската. А пак не е предназначено, обаче е малко. Извинявам се, че не можах да ви снимам, но бях в туалетната и нямаше как. Чакай да видя къде има стотинки да се взема на капе. Баба... Тяхто ли я прибрали? Да, ето тук в джоба са ми. Дай да вземат капе. Айде, дай да ти го сложа, Ничо. Ето тук имам писи. Добре, айде на кой? Къде е, бе? Не знам, 50 майто. Като бяхме в банята, всички хора, т.е. жени, понеже не бяхме в женската, естествено не може да влезем в мъжката туалетна. И всички си миеха. Да. Нататък. Какво да снимам? Хора. И всички си миеха зъбите. И все въобще някои си намираха даже. Но няма значение. Сега ще се катерим, бабо. Сега ще се катерим да отиваме да изкачваме. Не мога, там много. Да целим някакъв кръст. Къде това? Да чакам. Кафето. Да си запалим. Веселия кафе. Да вземем ще Не, да. кафето обаче няма сметана. И станах рано сутринта. Въобще не можах да спим много добре тази палатка, защото земята беше много твърда и беше малко студено. Ще ги развалях. Чакай. Но вече стана по-топло и извинявам се, стана по-топло и вече съм готова. Ти кафе ли си взе? Да, Ама тук от това магазинче. Да, ма няма сметана. И е гадно. Ние с баба сутринта пихме кафе, аз пих 3 в 1, пък баба си взе някакво обикновено кафе. Понеже до палатката, нали, на магазинчетата имаше кафе и баба реши там да си вземе, понеже не можеше да се изкачим нагоре. Защото ние бяхме точно долу, където беше нещо като къмпинг и там половината хора бяха с палатки, въпреки че и тук има хора с палатки, както виждате, в момент само. Не мога да го увелича, не знам защо, но няма значение. Тук имах някакъв хотел, където са се настанявали хора, но ние не. И после ще преминем към най-интересната част. Баба сега ще си вземе кафе. А пък едната машина, баба, не работи, другата е свободна. Чакай! Взехме си кафе. Баба ми си вземе кафе, да ми си вземе мляко за кафето. Другото със сигурност ще го изхвърлят. Бабо, айде! Няма ли да ходим? Има много нахални хора. Баба не видя, че има хора за кафето, веднага и се разкръщяха да се мръдне. Да, просто нахални. Сега къде отиваме? В църквата ли? Айде тогава. Ние отиваме в църквата, която е ето тук, както виждате. Сега ще влезем в нея, за да си вземем свещена вода и да запалим свещичка. Въпреки че с нощи запалихме, но нищо не знаме. Може би няма да палим. Само казвам, че със сигурност няма да можем да влезем в църквата с телефона, защото не знам дали ще разрешат.
И така. Баба си пие кафето. Тук обратно. Чакай. Пред църквата. Сега не мога да те цъкна. После ще цъкна като излизаме. Не са глупости. Има много хубава гора. Въпреки че тук е сянка. Само тук се виждам. Всъщност. И там има гора. Не се притеснявай. Баба да си изпие кафето и влизаме вътре, но със сигурност няма да мога Айде. да снимам. Въпреки че вече Къде сме са пред тях църквата. тогава? Въпреки че... Ето ти. Ето тук е църквата. Влизаме. Всъщност ще може да се влезе с телефон вътре. Ще мога да ви заснимам, но това сигурно като влезем от църквата ще е последното нещо, което ще ви заснима, защото имам 18% батерия. И исках да запазя малко батерия за днескашния ден, за да мога да ви снимам отново. Да. Сега влизаме вътре. Чай. Винаги когато си. Кръщавате те в момента. За съединение с Бога Христос, да бъде вече черно цяло, черно коло, царство, по-благоление и благодатни народни си, Бог си благословен, да го Христе, Бога му горечно, Христетове и Богати веков. Амин. Благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа и Христос, и Богати веков. Амин. Нали ние с нощи целувахме кръста? Благословен милостиви Боже, който със сърце бъдещности и чуднес на един човек, защото няма нещо неведно такъв, което сигурно да бъде познавайки ме. Това беше за днес. Надявам се това да ви е харесало. Това е така, както казах. Всички клипове дайте палец нагоре и всяко И дай